Добър вечер, господин Вълканов. Добър вечер. Николай Вълканов от Института за пазарна икономика. Ние с вас в това студио много сме говорили за проблемите на тютюнопроизводителите. Имаше една, как да я наречем, малка сценка вчера. За нея говорихме с Цветан Филев, председателя на Националната асоциация на тютюнопроизводителите, защото 150-те тона, за които ставаше въпрос, нищожна част от общото производство на тютюн в България. И ето, че аз вчера го попитах, питам и вас, излезе, че Булгартабак холдинг са добрите, а лошите са мултинационалните компании, които оперират в България и може би изкупиха по-голямото количество. Та, какво стои за цялата тази сценка? Цялата сценка е доста абсурдна, смея да кажа. Вие сам сте забелязал, че говорим за количество в размер на 150 тона. Това може, така, за да си го представим по-добре. Представете, че на 10 тютюнови производители има останало някаква производства, да не са 10, на 40-50 максимум. Има останала някаква сира, която ще открие пробутът. Първо, че ако съпоставим това с един, например, домато производител, който има много по-голяма сира, която е свикнала всяка година и тя не зависи дори толкова от търговската, но просто от физически обстоятелства, това нещо влиза в новините и да става въпрос за коментар, е абсолютно нелепо. А как ще го обяснявам? Честно казано, обяснявам си го с собствеността на Булгартабак холдинг и с близостта на собственика и неговата близост с една конкретна политическа партия, която има интереси в тютюнопроизводството. По никакъв друг начин. После, кои са Булгартабак, че да говорят изобщо за промени в законодателството? Какво е разпределението на, как да кажа, на пазарната тежест по отношение това на... Много, това трябва да питате самите компании и не знам дори дали от тях може да получите... Всичко в тази деликатна икономико-политическа смес е явно тайна. Но, като какви Булгартабак се изживяват да раждат регулации от свое име? Няма лошо, след като си на този... Не е така. Ако те бяха една пазарна компания, която разчита единствено на свой интерес, те ще да имат интерес да изкупят в крайна сметка количество на което е останало. Без изобщо да коментират това въпрос, защото могаха да дадат една сравнително ниска цена и да спечелят в дългосрочен план по-лоялни контрагенти. Сега, големият проблем е, тъй като Лютви Местан обеща на един митинг, че освен тези 1250 евро, ще има и повишаване на компенсациите. Големият проблем е, дали, ако можете съвсем накратко да отговорите, дали тютюнопроизводството реши проблемите си. Сега и тези 150 тона фира са изкупени, обаче след една година същият филм ли ще гледаме? Никакви проблеми не са решили с тютюнопроизводителите. Ако специално за тях се направи това много погрешно за мен е решение да се въведе плоска субсидия от 1250 евро за най-древните производители. Кратки отговор, че ние ще се сипем земеделието за много дълги години напред. Не само тютюнопроизводство, а земеделието като цяло. Добре, много благодаря. Експресен коментар на Николай Вълканов от Института за пазарна икономика.